Нека да видим днес отношенията между жените, жена и мъж в партньорство. Кой, какво трансформация някаква? От женската страна ще видим, от мъжката страна. Кой какво ще прави? Имате късмет, трансформация, споделени чувства, това е добре. Покана ще има, някой ще хитрува все пак и имате затвърдени чувства, това не е много връзка. От женската страна, от мъжката. Жените смятате, че има някакви препятствия, очаквате новини, очаквате буквално вече този човек да ви предлага, но намеренията ви, че има някакви проблеми, клюки, интриги, нещо, не са ви много приятни нещата. Тук това, което ще направите, буквално нещо, доста са се нервирали женската страна за нещо. Буквално усещате, че все едно има някакви игри с някаква окраска, тук клюки, интриги, усещате тези неща или нещо сте чули. Съжалявам. Стана нещо с колоната. Така. Мъжа мисли за себе си в момента. Мисли, че буквално си носи кръста за доста от нещата, които е направил и усеща, че трябва да зароди по нов начин нещата. Явно осъзнава доста от проблемите. В момента проявява някаква интуиция. Колоната ми пада. Падна батерията на колонката, извинявайте. Той иска да прояви някаква интуиция и смята, че нещо криете. Вие жените криете нещо. И какво смята, че криете? Той смята пък, че вие нещо с друг мъж имате като някакви отношения. Нещо ви ревнува в мислите му. Да, ето той нещо ще хитрува мъжа. Буквално ще се държи съвсем приятелски, ще провери нещата. Иначе при него